Чико, мокни го па. Как ще гръмне, брат, не бе. Как да го направим това? Той с готвеното. Просто нали трябва един да е са затворени очи, другия е с ръцели, нещо е такова и другия купиш. Говорете си със слушалки. О, фария, брат! Ма стига, аз исках да мога говоря, брат. Сега какво? Виско няма чува, аз няма виждам. И ти няма да Че говори. се ги разберем. Друго ще направим. Аре, Ай, какво правим? да почнем. Ти знаеш какво трябва да правиш? Чест да си пусна музика само. Аз трябва да ти обяснявам. На мене? Да. Ти трябва да слушаш само мене. Добре. Ко? А? Пълни картофите. Ще пълним картофи. В какво ще готвим? Кукара. Думите винаги вади ги копеле, какво като не виждам бе, вие не можете даже с очите си, дето сте сложили. Алек, мършо така, спри да ме баш. Понака, брат. Аз сега трябва да обяснявам на някой ли? Какво? Трябва ли да Не мога, брат. ти се слушал? Ти говориш ли изобщо? Да. Много викаш, брат. Чакай малко. Аз ще ги измия, бе! Просто направих дупка в турбата, за да се изтича. Ама ти го разбираш ли? Аз ли? Да. Не, просто искам да измия, а той трябва да ми даде инструкции. А Димек се правя само това, което той ми каже. Аз трябва да му говоря. А ти какво ми говориш на мене? Той ми говори на мене. Да, аз ти говоря на него. Алек е на мют сегмент. Ти гледам таб, да. Аре, Коке, какво? Тихо говори. Как по-тихо е, брат, нищо чувам. Слушам, Локтин, измий се ръцете. Измих ги. Какво? Картофите измий. Ама не бе, глупак, той трябва да ги обели. Не. Как не? Това са печени варени картофи. Брат, нищо не разбирам. Варени картофи! Надясно, глупако. Надясно. Да, това е. Не, спри мивката. Чакай, Коки, слушай, чакай. Коки. Що викаш така? Слушаш ли ма? Така, Коки, искам да оставиш картофите отстрани. О, всички ли паднаха вътре? Аз трябва ли да ги пипам? Аз не мога. Остей ги вляво. Да, ма картоф, да, картоф, дай си карай го. Бръкни сега в тенджерата, има вътре. Сега вземи тая тенджера, вземи ляво, долу, тенджерата, вземи. Стига ми кажа, Нищо не чу! Запуши се да сега. Какво е? Добре, някой да ми говори някакви адекватни неща, бе, ненормалници! Чико, мокни го па. Мокни. Сега бръкни да изчистиш малко мивката. Ще се запуши. Добре, сега, измей се ръцете. Вземи картофите. Вляво. Да, един по един, да, ето. Един по един. Аре, Коке! Готвим! И другата турба ли? Да, и другата турба. Още да ги мина? Абе, ти нормален ли си, бе? Не трябва ли да се белят? Не трябва да са белят, ще правим печен картоф. Брат, той го усетих. Трябва да са белят. Като ви седят белени картофи, гледайте рецепти с белени картофи. Ще обеля нещо друго. Добре, една дума. Той взима един картоф. И какво го прави? Мачка го. Тенджера ми трябва да сложа вода да заври. Не, само мене слушаш. Алек е бонак, не го слушаш изобщо. Ама не мога ли себе си да Само слушам? мене слушаш. Не се режи. Какво е това? Вилица и нож. Нож. Вилица, набучва го. Набучва с вилица. Let's go! Изми ги! Няма да ги мия след всеки път, в който правим нищо. По-силно. Не. Тъй добре ли? Те като тъж падне в тенджерата казват. Еми да! И отговори с колко пъти си правил варени картофи, бе, много. Няма вода. Няма вода. Къде няма вода, брат? В рецептата няма вода, как ще ги изпечеш, бе?
В мучкукър. той е кукър. Ами аз не знаех, че ще Аз съм с завързани очи, вие не са разберати, брат. Не мога, трудно ми е, вие не са разберати. Вода. Олио! Покажи. Олио! Какво иска? Олио! Какво? Олио. Да го намаше. Ама с масло, не с олио. Как не? Маслото е за вътре. Не бе. Айде, вземи олио тогава. Напред. Кот, къде трябва да го стои? Ама вътре. Да натрия картофа ли? Къде? Той нали той трябва да ми го каже? Къде? Алек да гледа чата да види рецептата. Така. Чата ни даде рецептата. Можем да сменяме ролите, казаха. Аз няма да си дам ролята на никой. Вие са оправи. Бълък, ти си проблема, Комуникирай с Веско, брат. Искам чиния маняк, искам да си изкарам тенджерата. Знам, че ще мучко кара. Просто ми трябва чиния, брат. Нали? Какво? Еми, маняк! Напред. Да, ти се чуйка. Малко нагоре. Надолу, оп! Как ще гръмне, брат, не бе? Кой е станало? Май да го спрем, брат. Не сме отворили той за въздуха ли? Брат, излезе нещо. Щяхме да гръмнем. Маля, ако не можеш в един мучкор да сготвите тримата, не знам. Идвам. Това не е кукър, нали? Мултикукър. Това не е air нещо fryer, друго. а мултикукър. Мултикукър! Няма пара. Да. Ние... Пара. Няма я. Много странно. Ето вариантите. Клапанът не изпуска пара, не е опасното. Клапан чат, той... Казаха не готви така точка. Наша... Какво се случва? Не бе, не можете. Изключи го от глупак, изключи го от контакта, олигофрен. Let me tell you something. Какво се случва? Какво става, маняци? Какво става, брат? Ако никой не говори, Аре, отвори го, Отвори ще, маняка, Алек! Къде е Алек? И искаха да изкарам горещ картоф без да ми кажат. Не бе, чат, сложихме вода, Сега това, което не искат е да го сложим за 15 минути още. Мале, чат, кой от вас е пил дерби и търкат малки? Не, напред, брат, мърдаш шибаната ръка. Ние защо просто ги сварихме, брат? Едно нещо, просто едно. Стоп, казаха, дай на Коки да пие. Чао, взех се. Перфектен. Верно! Фак. Веско, тук що ми се изплюна целия кихна и ми се изплюна абсолютно целия брат. Нищо не чува, бе, брат, какво ми говориш? Каквото и да държа. Това не е пуснато кава, бе. Ти още не е много. Ти се родиш картофа. Да, първо се пуска парата от... То не е пуснато. Аз къща съм си airfryer, имам airfryer нинджа. Той са пили, бе, Няма да стане да го разрежем на две, да го таковаме и в микроволновата. Не знаеш? Аре, лаве! Какво означава ела, не виждаме! Трябва вода да е над картофа. Казаха, че трябва водата да е над картофа. Трябва да покрие картофите, ама това не е тенджера на котон в случая. Ужас е, брат. Сега ще видим резултатите и ще дегустираме как е станал нашия картоф. Майко! Добре, как? Манец, послушам шум. Мене строихте ли за контента или наистина не можете да сготвите един картоф?